I feel very privileged to speak with you. Чувствам се наистина привилегирован да мога да говоря тази вечер. I had no idea that I would be treated to a cultural delight. Нямах си и представа, че така ще бъда третиран на културна основа. I was very moved by the singing. Много бях докоснат от пеенето. And I feel that we're kindred spirits because we feel things deeply. И усещам това в духа си, дълбоко. I come from a people who feel things very deeply. Аз произхождам от един народ, който чувства нещата наистина в дълбочина. That is the Jewish people. Това е еврейския народ. The Psalms are indicative of the depth of feeling. А и псалмите са показателни за дълбочината на тяхното усещане. If you will permit me, however, I would like to speak to you from the book of Romans. И ако ми позволите, бих искал да поговоря малко върху книгата Римляни тази вечер. I know you are familiar with the book, but I wanted to offer perhaps a different perspective. Знам, че вече сте запознати с тази книга, но бих искал да ви предложа, може би, една малко по-различна гледна точка. Trusting that God will help us, let us proceed. И вярвайки, че Бог ще ни помогне, нека да продължим. I want to suggest to you that in reading a book in the Bible, you need to remember it's a book. Преди всичко, искам да ви препоръчам, четейки дадена книга от Библията, да помните винаги, че това е книга. The chapters and verses were added only about 500 years ago for convenience. Главите и стиховете са добавени само преди около 500 години и то за улеснение и за удобство за изучаване. When Paul wrote a letter in the Greek language, he wrote it often in stream of consciousness. Когато Павел е писал някои от своите послания на гръцки език, често пъти го е писал на един дъх. In fact, in some manuscripts, you can't even tell where one word ends and the next begins. It's just letters one after the other. Дори в някои от ръкописите не може да се каже къде свършва едната дума и започва другата, просто букви една до друга написани. It's helpful for us to remember that because there are no verses in God's inspired word. Полезно е да помним това, защото в боговдъхновеното слово, такова каквото е, няма стихове. The thoughts are what we are looking for. Онова, към което се стремим, онова, което гледаме, са мислите в него. So when we look at the book of Romans, how can we find what Paul's main thought was? И гледайки книгата до Римляните, как може да открием коя е основната идея на Павел? To pick out a verse here or there, I don't think will help us. Да вадим стихове от тук от там, не мисля, че много ще ни помогне в тази цел. But to have a general rule that would help us, if you want to know where an author is going, read until the end. Но едно основно правило, за да разберем на къде се движи автора, е да четем до края. And when we read through this whole book and we come to the end, четейки цялата книга, отивайки до края и Paul says, "Now to him who is able to establish you by my gospel," and so on. You just read it in your language from verse 25, chapter 16. А на този, който може да ви утвърди според моето благовестие, Yes, the whole. А на този 25 стих на 16 глава, който може да ви утвърди според моето благовестие и проповедта за Исус Христос според откриването на тайната, за която Бог е пазил мълчание от вечни времена, а сега се е явила чрез пророческите писания според заповедта на вечния Бог, е станала позната на всички народи за тяхно покоряване на вярата. На единия премъдър Бог да бъде слава чрез Исус Христос до века. Амин. Amen. So then Paul says he was speaking about the revelation of God that spoke about the salvation of all nations. Павел каза, че е писал за Божието откровение, което е говорил за спасението на всички народи. The goal of God was that all nations would believe and obey him. Божията цел е това всички народи да повярват и да му се покорят. But for 2000 years God dealt with only one nation. Но в продължение на 2000 години Бог има взаимоотношение с един единствен народ.
when he spoke to other nations through the prophets of Israel, it was usually to condemn them. И обикновено, когато чрез еврейските пророци е говорил и на други народи, това е било преди всичко за да ги прокълне. Of course, when he sent prophets to Israel, he often condemned them as well. Разбира се, също така, когато е пращал пророци към Израел, и тях понякога е осъждал. But it was because they were his special people. Но това е било поради факта, че те са неговият избран народ. Now just imagine that God constituted Bulgaria as his special people, and for 2000 years you were his exclusive nation. Представете си, че Бог е установил България като негов народ и за 2000 години вие сте негови изключителни единствен народ. All the culture you developed, all the songs you sang, all the dances that you did, all the foods that you had came about because of your special relationship with God. Всичката култура, която сте развивали, песни, обичаи, дори храна, танци, всичко това произхожда от вашето специално взаимоотношение с този Бог. And then a messenger came to you and said, now that the time has come, you're not that special anymore. И изведнъж се проявява някой вестител и ви казва, дойде времето да не сте вече толкова специални. In fact, all the peoples of the world can come to you and be part of you without taking any of your culture. Всъщност всички от целия свят могат да дойдат, да станат част от вас, без изобщо да поемат нещо от вашата култура. And you must respect them. А вие пък трябва да ги уважавате. When they don't dress like you, they're just as good as you. Дори да не се обличат както вие се обличате, те са точно толкова добри, колкото сте и вие. And you may not judge their different foods. Също така не би трябвало да осъждате различната храна, която ядат. And you may not look down on their different songs. И освен това не би трябвало да презирате различните им песни. How do you think you would like that news? Как мислите, щеше ли да ви хареса подобни новини? Many of you might even say, this could not be a message from God. Може би мнозина от вас биха казали, това няма начин да е послание от Бога. Everyone knows we are God's special people. Всички знаят, че ние сме Божият избран специален народ. This was the issue in the New Testament. Това е именно проблема в Новия Завет. Това е онова, за което се говори. When God called Abraham, he said from the very beginning, all nations will be blessed through you. Когато Бог призовава и Авраам, от самото начало му каза, всички народи ще бъдат благословени чрез тебе. In chapter 15 of this book of Romans, Paul selects many passages that speak about Gentiles coming into Israel. В глава 15 на това послание Павел изброява много пасажи, говори за езичниците, които ще дойдат в Иерусалим. But as you might imagine yourselves, getting so caught up in Bulgarian culture, you forgot those passages. Но както и вие можете да представите, заети да мислим за нашата си българска култура, като че ли забравяме за подобни пасажи. As did many of the Jews overlook these passages. По същия начин и много от евреите някак си са прескачали тези пасажи без да им обърнат внимание. Consequently, when Jesus Christ fulfilled his mission from God and Gentiles started to come in, като последствие от изпълнението на мисията на Христос и езичниците са започнали да се присъединяват към църквата, some of the Jews said, only if they become full Jews. Някои от евреите са казали, те ще са тук само ако станат истински евреи. Even those who believed Jesus was the Messiah said only if they become Jews. Дори онези евреи, които са вярвали, че Исус е Месията, и те са казвали за другите, тези ще са при нас само ако станат истински евреи. In saying that, they showed that they missed the point of what God was doing. Казвайки това, показват, че са пропуснали целият смисъл на това, което Бог е извършил. Now Paul had not yet been to Rome. Павел все още не е отишъл в Рим. Obviously the most important city in the whole area. Очевидно най-важният град в цялата област. And there were believers in Rome, Jews and Gentiles. А в Рим има вярващи, които са и евреи, и неевреи.
but it seemed they were in danger of not getting along. Изглежда, като че ли има опасност от това, че много не се разбират. So Paul is writing this letter to them to keep peace among them until he got there as an apostle and set things up. И Павел им пише това писмо, това послание, за да по някакъв начин да усмири нещата там, за да го изчакат, за да може да отиде и лично да установи и да им помогне. He wanted the Gentiles especially to respect the Jewish people and even their Jewish prejudices. Искал е, и това от писмото се вижда, особено неевреите, християните от нееврейски етнически произход, да уважават евреите и дори техните еврейски предразсъдъци. These, I believe, included Jews who did not yet believe in Jesus Christ. Смятам, че това включва дори евреите, които все още не са вярвали в Исус Христос. Paul referred to them as weaker brothers. Павел ги нарича по-слаби братя. They did not realize that Jesus transformed the law to an extent. Те не са осъзнавали, че Исус е променил закона. And so they were very strict in keeping to the old ways. Затова те са били много стриктни в това да се държат нещата така, както са се спазвали по принцип от стари времена. About them, Paul says, don't provoke them and don't make them stumble. За тях Павел казва, не ги провокирайте, не ги презирайте, не се отнасяйте зле с тях. Paul believed that they would soon or eventually become Christian. Павел вярва, че рано или късно те ще станат християни. So he said, if you are going to destroy someone by eating food to show your freedom, you're not acting in love. И им казва, ако ще унищожите някой, като ядете определена храна и му демонстрирате колко сте свободни, това не е проява на любов. Remember that all the believers originally were Jewish. Също така нека да не забравяме, че всички вярващи първоначално са и евреи, християни. They met in the synagogue. Те са се събирали по синагогите. In Jerusalem they went to the temple. А в Иерусалим са ходили в храма. The apostle James said, if someone comes into your synagogue and so on. Яков казва, ако някой дойде в синагогата и така нататък. So the Christians at Rome would meet in something like a synagogue. Така че християните в Рим са се срещали в нещо като синагога. Into this situation Paul writes his letter. И в такава една ситуация Павел пише своето послание. And now let's hear what he said. И нека сега чуем какво казва. In chapter 1, Глава 1. at verse 18, and then you can read through this first paragraph through verse 20. От 18 до 20 стих четем. 18 through 20. Защото Божият гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците, които ограждат истината с неправда. Понеже това, което е възможно да се знае за Бога, им е известно, защото Бог им го изяви, понеже от създаването на света, това, което е невидимо у Него, вечната му сила и божественост, се вижда ясно, разбираемо чрез творенията, така че човеците остават без извинение. Now Paul goes on to say many things about Gentile people. И Павел продължава, говорейки много неща за хората с езически произход. He says, the revelation from God condemns you. И той каза, Божието откровение ви осъжда. He says, even though you knew God, you didn't worship Him properly. И каза, дори да сте познавали Бога, не сте му се покланяли по правилен начин. Gentiles worshipped idols. Езичниците се покланят на идоли. Your sinful hearts became filled with pride and debauchery. Вашите грешни сърца са изпълнени с гордост и нечистота. Thank you. He says that you got worse and worse over time. И казва, вие зазлявате и зазлявате все повече. Although the very revelation of God is in the heavens and the earth, you ignored it. Въпреки че цялото Божие откровение и на небесата, и на земята, вие го игнорирате. And you became sexual perverts. И също така се отдавате на сексуална перверзия. Which was what characterized the Greek and the Roman empires. Това пък е нещо, което характеризира и гръцката, и римската империя.
He's concluding chapter 1 by saying, И завършва първа глава, като казва, Gentiles are filled with every kind of wickedness, езичниците са изпълнени с всякакво зло, full of envy, пълни с завист, murder, убийство, strife, свада, deceit, измама, malice. злоба, They gossip, клюкари са, they slander, клеветници, they hate God, богомразци, they're arrogant, нахални, they're boastful, горделиви, they think about ways to do evil. мислещи изобретатели на злини, казва нашия текст. Мислят за начини как да творят зло. These are the Gentiles. Такива са езичниците. Now the Jews are reading this. И евреите четат това. They say maybe Paul is not as bad as we thought. Сега, може би този Павел не е толкова лош, колкото си мислихме. He certainly shows an insight into the Gentile way of living. Наистина показва така виждане в начина на живот на езичниците. Let's listen more carefully to what he has to say. Нека обаче слушаме малко по-внимателно това, което той има да каже по-нататък. So in chapter 2, Във втора глава, he says, now you Jews, сега казва, а пък вие евреите, you heard what I said about the Gentiles. чухте аз по-казах на езичниците, You're worse. вие сте още по-зле. Worse? По-зле! We don't do things like that. Ние не правим такива неща. Paul said, Павел listen. каза, тихо сега, слушайте. They had a revelation from God in nature. Те имат на разположение Божието откровение в природата. And they sinned against that. И се грешават против това. But you have a revelation from God written down in words. Ама вие имате Божието откровение записано с думи. And you did not obey that. И вие не се покорихте на това. Therefore you're more guilty than they are. Затова сте още по-виновни от тях. To whom much is given, much is required. На който е дадено повече, повече ще се изисква. So what are you so proud about, Mr. Jew? И ти, господин юдеино, с какво толкова се гордееш? That you possess the law? Че притежаваш закона? That's a nice thing. Това е много хубаво. It's much better to obey it. Ама още по-хубаво е да му се покоряваш. If a Gentile who doesn't have the law obeys the law, А ако езичника, който няма закон, се покорява на закона, he's better than a Jew who has it and doesn't obey it. той е по-добър от един евреин, който има на разположение закона и не му се покорява. You see what Paul is doing is leveling the field. Виждате, това, което Павел прави, е да изравни положението. He's bringing everyone to understand we're all in big trouble. Всички те, им казва, всички вие всъщност сте в голяма опасност. And he continues this argument through chapter 3. И продължава своят аргумент в глава 3. In a marvelous section beginning at verse 9 of chapter 3, моралистичната секция, която започва от стих 9, Paul says, Павел казва, what are we to conclude? Are we any better? тогава какво следва? Имаме ли ние някакво предимство? По-добри ли сме ние? Not at all. Не, изобщо даже. We have already made the charge that Jews and Gentiles alike are under sin. Никакво, защото вече обвинихме юдеи и гърци, че те всички са под грях. And then he proves it by citing a list of things from the Old Testament. И доказва това, като изрежда списък от цитати от Стария Завет. Now, he says, to whom was this written? И казва, на кой е писано това? За кого? There is none righteous, not one. Няма праведен нито един. No one understands. Никой няма разумен. No one looks for God. Няма кой да търси Бога. To whom was this written? За кого е предназначено това? На кого е написано? It was written to the Jews. Написано е за евреите. So Paul says, who do you think God was talking about? И Павел казва, вие за кого мислите, че говори Бог тук? We know that whatever the law says, it says to those who are under the law. А знаем, че каквото казва закона, го казва за онези, които са под закона. So Paul says, every mouth, shut up. Павел казва, всички си затваряйте устите. Jew and Gentile stand silent before God and listen to him. И евреи, и езичници, замълчете пред Бога и слушайте. Now he says, we're guilty, how can we be made right? Through faith. Добре, казва сега. Така виновни сме, как можем да бъдем направени праведни? Чрез вяра.
Throughout this letter, there's a little man who's a detractor. We call him detractor. He says, "Oh yeah? Well, what about this? And what about that?" През цялото писмо има като че ли реплики на такъв опонент, който все едно задава въпрос на Павел. Ами така ли? Ами онова? Ами това? И Павел му дава аргументи. Hey, this little man says, "But we're Jews. We're better than everybody, no matter what. We're Bulgarians." И такъв е този опонент, въображаем, в това писмо казва тук, ние сме евреи, ние сме по-добри от всички останали, или ние сме българи. He says, "Let's go back to the first Jew." Нека да се върнем на първият евреин. And let's look at his life. И нека да видим неговия живот. What do we find? Какво виждаме там? We find that God said to him, "You are righteous because you believed me." Виждаме, че той казва, ти си праведен, защото ми повярва. Paul does the most brilliant thing in an argument that you've ever seen done. Павел прави най-брилянтното нещо в спор, който може да бъде направен в конкретния случай. You must understand how highly my people regard Abraham. Трябва да разберете колко на каква висота хората възприемат Авраам. They believe God chose Abraham because he was perfectly obedient. Те са смятали, че Бог е избрал Авраам, защото е бил идеално, абсолютно послушен на него. He was better than everybody. Той е бил по-добър от всички останали. Not justified by faith, не просто не оправдан по вяра, but by works. А поради това, което е направил по дела. So Paul says, "Come here, Mr. Jew, and listen." И Павел каза, ела тук, господин евреин, и слушай сега. Abraham was considered righteous because he believed. Авраам беше счетен за праведен, защото повярва. But listen, this was in Genesis 15. Вижте, това е в Битие 15 глава. What happened in Genesis 17? Какво се случи в Битие 17 глава? That's when Abraham was circumcised. Тогава чак Авраам е обрязан. What does that mean? Какво означава това? It means he was right with God when he was a Gentile. Означава, че е направен праведен пред Бога, още когато е бил езичник. And the Jews are saying, "Oh, no." И евреите казват, олеле, ами сега. Abraham was right with God when he was a Gentile. Авраам е бил праведен пред Бога, когато е все още езичник. That's right, and Paul said that's the important thing. Точно така каза Павел. И това е важното. In fact, in chapter 5 he said, the important thing is not whether you're Jewish or Gentile. Всъщност в 5 глава казва, важното не е дали си евреин или езичник. But you need a bigger picture. Are you in the first Adam or the second Adam? Но имаш една втора картина, която трябва да гледаш. Дали си в първия Адам или си във втория Адам. Are you in the Adam that disobeyed and went to death, or are you in the Adam that obeyed and went to life? Дали си в Адам, който не се покори и отиде в смърт, или си в този Адам, който се покори и отиде в живот. Now that detractor comes back. И отново този въображаем опонент се появява. He says, "Oh, so that means we can sin and do whatever we want. If all you got to do is trust God." Значи тогава може да се съгрешаваме и да си правим каквото си искаме, защото единственото, което се изисква от нас е просто да вярваме в Бога. Paul says, "Come over here so I can smack you." И Павел каза, яла тук сега да те нашамаря. We don't do that. We are dead in Christ. Не, ние не правим така. Ние сме мъртви в Христос. We're dead to sin. Ние сме мъртви към греха. We're alive to righteousness. И сме живи към правдата. So now this guy comes back and he says, "So, Mr. Perfect." И тогава този въображаем опонент се появява, той каза, добре, господин идеален. In chapter 7 then. В глава 7. Paul says, "Oh no, I'm not perfect." И Павел казва, не съм идеален, не съм перфектен. I know that in me there's no good thing. Аз знам, че в мен няма добро, не живее нищо добро. My message is not that we're perfect. My message is that Christ has fulfilled everything for us. Аз не проповядвам, че ние сме перфектни и идеални. Аз проповядвам това, че Христос е извършил всичко за нас. Thanks be to God, he said. Казва, благодарим на Бога for the love that's in Jesus Christ. За любовта, която е в Исус Христос. And he begins marching up to heaven in chapter 8.
и продължава своят марш към небето в глава 8. He says all the things that we have in Jesus. Казва всички неща, които имаме в Исус Христос. God did not spare his son, but gave him up for us. Бог не задържа своя син, но го предаде за нас. The Holy Spirit intercedes for us. Святия Дух, той се застъпва, ходатайства за нас. Nothing can separate us from the love of God. Нищо не може да ни отдели от Божията любов. Not death, not life, not angels, not demons. Не смърт, не живота, не ангели, не демони. Not the present, not the future, no power. Нито сегашното, нито бъдещето, никаква сила. Neither height, nor depth, nor anything else in all creation can separate us from the love of Нито God. височина, нито дълбочина, нито каквото и да е творение може да ни отдели от Божията любов. Now, give me your attention for one second. Обърнете сега малко внимание. Did you hear what he just said? Чухте ли какво каза Павел току-що? Nothing can separate us from the love of God that's in Christ Jesus. Нищо не може да ни отдели от Христовата любов, Божията любов, която е в Христос Исус. Look in chapter 9 and see the next words out of his mouth. Изведнъж 9 глава следващите думи, които казва. Please read verse 1 and 2. 1 and 2. Първите два стиха. Казвам истината в Христос. Не лъжа и съвестта ми свидетелства с мен в Святия Дух, че имам голяма скръб и непрестанна мъка в сърцето си. And now verse 3. Защото бих желал сам аз да съм отлъчен от Христос заради моите братя, моите роднини по плът. Did he lose his mind? Побъркал ли се Павел? He just talked about how nothing can separate him from God. Току-що е казал, че нищо не може да го отдели от Бога. And now he takes a triple oath in God's holy name. An oath. He says, I swear to God. И сега се кълне в Божието име. I wish that I were cut off. Каза, кълна се в Бога, искаше ми се аз да бъда отрязан, аз да бъда отлъчен, отстранен. Why? Защо? He answers. И отговаря. For the sake of my brothers. Заради моите братя. The people of Israel. Хората от израелския народ. This is what I mean by deep feeling. Ето това имам предвид от едно дълбоко усещане, дълбоко чувство. Paul knew that his people remained largely in unbelief and it ate him up. Павел знае, че неговият народ в голямата си част остават неверници. И това е дълбоко в него, дълбоко го усеща. So in chapter 9 he asks, how is it that Israel doesn't believe? Why is it that Israel doesn't believe? И казва в 9 глава задава въпрос, защо тогава Израел все още не вярва? And his answer is, и отговора му е, God is sovereign. Бог е суверен. He picked Jacob, not Esau. Той избира Яков, а не Исав. Same father, same mother, same pregnancy. Същия баща, същата майка, същата бременност. He chose one, but overlooked the other. Избира единия, изоставя другия. God is sovereign. И Бог е суверен. But in chapter 10, 10 глава обаче, he said, but it's not God's fault. Каза, ама това не е Божия вина. It's your fault. Ваша си е вината. It's not as though no one preached to you. Това не означава, че никой не ви е проповядвал. God sent one messenger after another to you. Бог е изпращал един след друг своите посланици до вас. And you sent them away. А вие сте ги прогонили. So it's your fault. Така че си е ваша вина. And in chapter 11 he asked, well then, are God's people rejected? Тогава в 11 глава пита дали Божите хора са отхвърлени. He said, what am I, chopped liver? Chopped liver. Oh, what am I, chicken soup? Какво съм аз? Нарязан на парчета. Paul said, of course he didn't reject Jews. I'm Jewish. Разбира се, че не ги отхвърля. Аз самия съм еврей. So, he's faithful to a remnant. Така че той е верен на своето обещание. But in verse 11 he asks, но в 11 стих пита, did they stumble so as to fall beyond recovery? Спънаха ли се, за да паднат? And he says, God forbid. Да не бъде. Now he's talking about those who didn't believe. Говори за онези, които не са повярвали. Unbelieving Jews. Онези невярващи евреи. The big part of the nation. Голямата част от еврейския народ. Are they forever rejected by God? Те за винаги ли са отхвърлени от Бога? His answer is no. И отговора му е не.
And then he reveals the mystery. И открива тази тайна, разкрива я. God has hardened their hearts. Бог е затвърдил сърцата им, Partially, in part, частично and temporarily, и временно, to bring the Gentiles in. за да може да вкара и езичниците. And when God concludes that portion of his work, и когато Бог приключи с тази част от своето дело, he'll take his people back again. Отново ще приеме своите хора при себе си. And so all Israel will be saved. Така че целият негов свят ще бъде спасен. Those who believed before Jesus Christ, онези, които са вярвали в Бога преди Исус Христос, those who believed in Jesus Christ after he came, онези, които са повярвали в Христос след като е дошъл, with the Gentiles who believe. И езичниците от друга страна, които също са повярвали. And as he reveals this plan, he said, "Oh, the depth of the riches of the wisdom and knowledge of God." И след като е разкрил тази тайна, каза колко дълбоко е богатството на премъдростта и знанието на Бога. Who has ever known the mind of the Lord or has been his counselor? Кой е познал ума на Господа или кой му е бил съветник? На края на 11 глава. Paul has revealed the whole plan of God in history. Павел е изявил целият Божий план през човешката история. And then he says in chapter 12, therefore act like it, act the right way. И в 12 глава за това имайте правилен живот. Действайте правилно. And now he speaks especially to Gentiles, live worthy of that calling you've received. И се обръща по-специално към езичниците. Живейте съобразно призванието, което сте получили. I'll leave you to read the conclusions that Paul has in the rest of the book. Ще оставя на вас да прочетете заключенията, които прави Павел в останалата част на книгата. But I want to ask for your attention for a moment. Look at me, please. Но бих искал още за момент да задържа вашето внимание. Погледнете ме. I want to talk to you. Бих искал да ви кажа нещо. My people were hardened. Their hearts were hardened by God. На моя народ, Бог на тях беше затвърдил, вкоренил сърцата. He delivered them by hardening Pharaoh's heart. Той ги освободи, като твърди сърцето на фараона. Then for your sake he hardened their heart. И заради вас той е закоравил техните сърца. He allowed them to reject Jesus Christ so that he could go to the Gentiles who would believe. Той е позволил на тях те да отхвърлят Христос, за да може Христос да отиде при езичниците, които на своя речи го приемат. How are you doing with the gospel? Как сте с благовестието? Как го приемате? What are you doing with what God has kept from my people? Какво правите с това, което Бог е задържал от моя народ? Are you handling it well? Добре ли се държите с него? Are you giving your lives in thanks to God for the great privilege of having the gospel? Давате ли своите благодарност и своя живот на Бога за тази голяма привилегия, за това, че ви е дал на вас благовестието? Are you remembering the people whose blindness has come to benefit you? Помните ли хората, поради чиято слепота вие имате полза в момента? Are you pleading with God to lift the veil from their eyes that they might see? Молите ли се на Бога да вдигне слепотата от техните очи, за да се отворят и те също да видят? Paul looked to motivate you to do that. Павел се опитва да ви мотивира да правите това. He said if their rejection was the acceptance of the world, той казва, ако тяхното отхвърляне означава приемането на света, what do you think is going to happen when God receives them back? Какво смятате, че ще се случи, когато Бог ги приеме обратно? It will be like life from the dead. Това ще бъде като живот след смъртта. There's a party that you and I have an appointment to attend. Има едно празненство, на което всички ние ще присъстваме. It is not a sectarian party. Не е сектантско партия. It is not a Bulgarian party. Не е българско празненство. It is not an American party. Не е американско празненство. It is a party that Joseph and his brothers have been reconciled. Това е празненство поради факта, че Йосиф и неговите братя ще бъдат отново приети.
Jesus will be recognized by his own people. И Исус ще бъде признат от своите собствени хора. And they will fall on each other's necks and weep. И те ще паднат един на друг на вратовете си и ще плачат. And you will play the role of observers who will say, thank God for his great plan. А пък вие ще играете ролята на наблюдатели, които ще казвате, благодарим на Бога за неговият велик план. I charge you to remember this work of God. Призвавам ви да запомните това Божие дело. Because Paul said, you must never become arrogant. Павел казва, никога не трябва да ставате нахални, арогантни. Gentiles, he said, don't make the same mistake the Jews did. Вие като езичници не правете същите грешки, които евреите са допуснали. If God didn't spare them, he won't spare you. Ако Бог не е пожалил от тях, няма да пожали и вас. So be humble, be grateful, be obedient, and be faithful. Бъдете смирени, бъдете благодарни, бъдете покорни и бъдете верни. And that is my message to you. May God bless it. И това е, което искам да споделя, нека Бог да ви благослови. Амин.